Няма как да знам, защото трябва да питате нея. Аз наистина сутринта се събудих с шокиращата новина, че Гунчева, която до буквално с нощи ние мислихме, че е в много тежко физическо положение. Тя самата ни изпрати снимки, копия от болничния си от 30 май, знаете, в болничен. И всъщност това беше нейното официално обяснение, извинение да не дойде на вота на недоверие. Ние до вчера буквално се преценяхме да не остане инвалид, защото това ни беше написала във вътрешния чат, че докторът ти е забранил въобще да става, камо ли да излиза от вкъщи, и каза, ако дойде, рискувам да стане инвалид. Разбира се, ние не сме хора, които ще рискуваме здравето на наш, да кажем, народен представител заради гласуване, пък било и то толкова важно като вота на недоверие. И затова го приехме на доверие. Аз винаги се доверявам на хората, с които работя. И заради това не сме го подлагали на съмнение. Даже когато са ни питали, вие ни питахте, питаха ни други народни представители, обяснявали сме това, което ни е казала тя. Мен друго ми прави впечатление обаче. Някакси рязкото съвпадение с първо вота на недоверие, хайде да кажем там, оказа се, че е много болна и тежко болна, което очевидно ни пречи обаче да пише в 12 часа посред нощ, точно след като са минали дебатите в Комисията по външна политика по темата за вдигането на ветото над Македония. Ето, тя в момента не е тук и не присъства в залата. Ще има един глас реално в подкрепа на правителство и неговата политика и в подкрепа на ГЕРБ и ДПС, между другото, които днес оформиха една прекрасна евроатлантическа коалиция заедно с Демократична България и Продължаваме промяната. Така че за въпроса какъв точно е нейният стимул или стимули и какви са причините тя да напусне, мисля, че тя може да отговори по-добре. Вместо нея няма как да каже. Така, почвайте едно по едно, кажете. За ГЕРБ, това, че гласувате, да кажем, заедно с ГЕРБ. Така, хубав въпрос за ГЕРБ, точно така. Аз, доколкото прочетох това, което тя е написала, тя твърди, че Десислава Атанасова е чест гост в нашата стая. Сега, ние се намираме от тук, ако аз ги мерих днес, 15 метра са нашата врата, от пространство, в което работите вие всеки ден. Тук до вратата на Възраждане има два футела, на които много често стоят журналисти, всякакви. И в тази ситуация някой да каже, че Десислава Атанасова е чест гост и нито един от вас тук, десетките медии, национални и чужди, да не е забелязал това, това е, мисля, че е достатъчно показателно само по себе си. Що се отнася до гласуванията? Не, разбира се, има една много простичка причина да няма координация. Възраждане има своя програма и платформа, която спазва от години насам. Много още отпреди дори да се познаваме с госпожа Гунчева, с която се запознахме в началото на 2021 година или в края на 20-та беше, по-скоро края на 2020 година. Ние имаме наши виждания и съответното от тези виждания ние не сме отстъпвали. Ако понякога имало случаи, в които ГЕРБ са гласували като нас, ние какво трябва да направим в тази ситуация? Да гласуваме наобратно? Искам да ви кажа, между другото, че се намираме в тази ситуация, в която са се намирали македонистите след 1944 година, когато са обсъждали как да си променят имената и културата, за да нямат нищо общо с българите. И тогава вземат решение да направят реформа в именната система и всички, които завършват нов, стават ски. И примерно Костадинов става Костадиновски. Обаче и това не им се сторило достатъчно сериозно и аргументирано. И тогава станал, това естествено е вид, станал главният прокурор и казвам, аз предлагам всеки един от нас да се отреже по едно ухо. И така македонците ще имат по едно, а българите ще имат по две. Сега ние, когато видим, че примерно ГЕРБ гласуват по начина, по който гласуваме, и ние трябва да гласуваме на обратното ли? Това е инфантилно и изключително, между другото, меко казано, несъстоятелно обвинение, защото единствено и само в контекста на пропагандната машина на Продължаваме промяната, която преди една седмица, като гласувахме вота на недоверие, между другото, и когато водихме обсъждането още тогава на вота за недоверие, при мен дойде един депутат от тяхната партия и ми каза следното нещо. Ако вие сега не гласувате така както трябва, ние ще кажем навсякъде на нашите медии да обясняват, че вие сте в коалиция с ДПС. И още същия ден това започна да се върти като опорка навсякъде, буквално като по команда. Един и същи текст, ние сме правили между другото медиен мониторинг, има един и същи текст, който излиза в три различни медии. Един и същи текст. Така че няма смисъл да коментираме. Ами за парите. Първото нещо, което е, ние имаме решение на парламентарната група, всички пари, които са на депутатите, които се получават за представителни разходи и за офиси и за сътрудници, да се събират в една сметка, от които да се плащат общо, защото ние имаме и други разходи. Веднага ще кажа какви са тези разходи, за съжаление. Между другото, това са разходи, за които госпожа Гунчева знае. Тя знае за абсолютно всички тези разходи, тъй като те са отчитани всеки месец, редовно и регулярно пред групата.
когато почина в началото, когато в началото на януари месец, или по-скоро в края на декември беше, почина нашия член Петко Хинов, един, между другото, единствения преводач от старокитайски на български и един от най-така изтъкнатите интелектуалци на България в добрия смисъл на думата, той остави 4 деца сирачета. Най-малкото му дете беше на 3 месеца. Тогава ние взехме решение да дадем еднократна помощ от 10 000 лева от нашите пари и всеки един от нас отделно от пак тези общи пари дадохме по 1000 лева, за да може в следващите 12 месеца, 13 месеца, неговото семейство да получава по още 1000 лева допълнително. По същия начин, когато нашият председател в Ловеч, Бисер Линков, катастрофира много тежко и загуби съпругата си в този тежък инцидент, той самия едва оживя. Ние дадохме също и там пари, няма да казвам колко вече, защото просто не е редно и не е културно. Това са неща, които са извън абсолютно всякаква нормална логика и наистина вече минава границата на доброто възпитание. Смятам, че това може да говори единствено и само за човека, който го е казал.